Старт на разговорите по бюджета за догодина. Синдикати и работодатели започнаха обсъждането с финансовия министър преди Тристранния съвет да разгледа план-сметката. Според информация на Нова, в проекта е заложено замразяване до 2028 на парите за отглеждане на дете през втората година от майчинството. Те остават 780 лева. Предвижда се увеличение на минималната заплата до 1077 лева, с почти 400 лева се вдига максималният осигурителен праг, което означава, че хората на по-високи заплати ще им се удържа повече. Да припомним, че през 2022 година Българска асоциация по семейно планиране и сексуално здраве възложи проучване на социологическата агенция Кантар, което беше проведено сред 836 пълнолетни граждани на България и което целеше да установи кои са най-работещите мерки, свързани с повишаване на раждаемостта в България. Това проучване беше направено по времето, когато бяха обявени резултатите от националното преброяване. Това беше октомври 2022 година. Тези резултати показаха, че населението на България е намаляло с 844 хиляди души, а за последното десетилетие 344 хиляди българи са напуснали страната. Така отрицателният естествен прираст е минус с малко над 500 хиляди души. Относно това, кои съществуващи в момента законови мерки към онзи момент, 2022 година, трябва да се разширят, отпуска по майчинство, който предвижда 90 на 100 от трудовото възнаграждение да бъде изплащано през първата година на майчинството и след това да има обезщетение през втората година, беше определено като най-добре работещата и значима такава мярка. И сега какво се получава? Увеличават се парите на държавните чиновници за сметка на младите семейства с деца. В същото време различни политици говорят за съществуващия демографски проблем, но без да се предприемат каквито и да е ефективни мерки, които да подкрепят раждаемостта в България. Това са политици, но не и държавници.